ни прави така кофички, защото тук много приразтягаш ramена, приразтягаш гърди и цялото ръце. И това не е естествена позиция, не е естествено движение. Тук само да кажем една основна грешка. Сега ще обясня. Кръста просто дръжте, няма значение къде правите, от пейка, от кутия, от фитнеса, навънка. Основно кръста държите най-близо. Тук има такава прогресия. Колкото по-сгънати държите колена, толкова по-лесно. Ако прави крака, по-трудно. За още надграждане може да сложите или на втора пейка, или на кутия и да сложите тежести или дискови върху бедра, или дете, или жена, или мъж. Пак може да сложите върху бедра и надградите това с тежести, с прогресия. Трябва да пробваме после. Но основна техника, кръста държите най-близо към пейка, лакти не отваряте настрани, а лакти идват точно назад. И кръста почти докосвате. И още едно, не опускайте прекалено надолу, да не приразтягате и да не травмирате рамо. Може харесвате това видео, сложите коментари и следващия път нещо пак ще обяснявам техника.